Здравейте, с въпросите ви и интересните теми, които повдигате, скъпи приятели. Мартин Бърбуков сега се интересува къде изчезна скоростта на Ферари с меките гуми от преди 2 години. Как стана така, че Мерцедес започнаха да се справят по-добре с меките, отколкото с твърдите гуми? Значи, те в конкретните състезания настройките са различни и виждаме, че Мерцедес вече не се справя добре само с твърдите гуми. Аз така по-скоро бих формулирал тази тема. Мерцедес се справя добре и с по-меките гуми. Промените обаче са много големи в самите гуми и в работата на автомобилите, и в теглото на автомобилите. Всичко това променя в малка или в по-голяма степен възможността на всеки един отбор да ги използва. Сега Ферари радикално промениха и задвижващата система миналата година, сега и аеродинамиката. Тази година наблюдахме на много интересно търсене при тях. Намериха скорост в една обиколка, спечелиха 2 пъти pole position. В Силвърстон обаче видяхме, че имат отлична скорост в дългите серии обиколки с медиум, но нямат същото темпо с хард. Тоест, пак с по-меките гуми някакси в дългите серии, в състезателните условия, когато намерят тези настройки, нещата изглеждат малко по-добре. Но трудно е да се направи, нали, онова обобщение, което беше ясно преди няколко сезона, защото гумите са нови, особено след Силвърстон. Те са с новата твърда структура на задните гуми и нещата изглеждат доста по-различно, много динамично освен това. Писта за писта си мисля, че вече имаме различни фактори, които влияят на това, кой с кои типове гуми се справя по-добре. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.